Пресли, кое е най-важното нещо, на което искаш да научиш детето ти в живота? Ами, първо трябва да разбера към какво е предразположено детето ми, надявам се в по-нататъчен момент децата ми. Ако някое мое дете иска да стане рали пилот, ще му позволя да бъде рали пилот и ще го науча на неща, които нали, има нужда да знае като рали пилот. Ако детето ми реши да бъде космонавт, ще се опитам да го науча на неща, които са важни за един космонавт. И така нататък. Така си го представям. Не смятам, че... Вижте сега, от моя гледна точка, едно дете трябва да има подкрепата на родителите си и окуражаване от родителите си. А родителите от своя страна трябва да бъдат много наблюдателни, за да разберат от каква точно подкрепа се нуждае едно дете. Сега истината е, че родителите се притесняват за децата си. И когато не им осигуряват подкрепа, обикновено искат да ги предпазят от нещо. Да речем, не, аз няма да те подкрепя да бъдеш космонавт или аз няма да те подкрепя да бъдеш рали пилот, защото това нещо може да те убие. Обаче в крайна сметка, поред мен един човек, когато стане на 14-15 годишна възраст момчетата, 12-13 годишна възраст момичетата, е вече пределно ясно какви са тенденциите и афинитетите на една личност. Какъв е характера? Друг е въпросът, че 12-13 годишна възраст е много късна за започване на много неща. Примерно, трудно е да станеш рали пилот, започвайки на 12-13 годишна възраст. Трудно е да станеш виртуозен музикант, започвайки да се занимаваш на 12-13 годишна възраст. И така нататък. Някои родители не си искат децата. Естествено, сега тук не коментираме случаите от съдебен спор и други такива, за мен е лично трагични моменти, в които някой е родител. Но да станеш как може винаги. Естествено. Да станеш как можеш винаги. Чат, никога не дейте да забравяте. Лошо е да бъдеш симп, хубаво е да си пимп.